Xbox и YouTube. Днес ще ви покажа ето този капан. Много лесен за правене. Значи, за това ще ви трябва един Iron Door. Така, pressure plate и едно дърво, примерно, или нещо. Значи, първо слагаме pressure plate, после слагаме ето тези врати, точно така, както аз ги слагам. Гледайте внимателно. Не знам дали отидех, може да го сгреша първия път, да знаете. Да, не съм го сгрешил, ето това е капана. Но аз обикновено слагам. Ето е такова нещо. Айде. Опа, извините, звука е доста гадно. Изпитвам се го спра, шибания звук. Сори, ама със звука ще стане. Не мога да спра шибания звук. Извините. Options, Music Sounds, всичко до края, не ми трябва музика. Те са ти леко. Така, чукнито е и ето, получава се. Някой, примерно, влизате си тук, искате някой фанти, опа, влиза и се затваря и не може да излезе, нито мога да щупи. Аз мога да се отсъм на креатив. И като щупи може, но малко трудно, и както е. Малко се развали, ама ето сега ще го правим. Ето това беше капан. Това е капан. Сега един друг капан ще ви покажа. Също доста ефективен. Може да го сгреша от сега казвам. Значи ще ви трябва един диспен. Стрели. Толкова с малко. Един стък. Ето за това. Два стъка стрели. И примерно пак да е дърво, да кажем. Опа. И едно бутонче. Не, може и с ръчка. Аз ще взема ръчка. Добре, значи слагаме два диспенсера, примерно тук и тук. После до него слагаме дървото. Тук може да се сложите, примерно, нещо да си го заградите, примерно. Ето те, да си го заградите по някакъв начин. Ако има някаква, примерно, войни си правите с приятели или нещо такова. Ето аз и си го направя. И слагате ръчките тук, примерно. И тук. И в един слагате стрелите. И от другия. И ето. Натискате ръчката и то почва да стреля. После пак. И пак. Пак. И пак. С бутона е ето така. Взете бутона. Слагате бутона и правите оп. Ето стреля се там. Ако искате по-нависоко, примерно, да стреля, чупите го сега това. Чакай да го намеря. Чупите го това. Слагате така. Или примерно да се така. До него веднага слагате такова. Ако искате по-нависоко, естествено слагате или по-нависоко. Сега настрани ще е. Аз искам обаче да не е настрани. Ще го направя само с едното, да ни бавим клипа. По две капанчета на епизод. Нормално според мен. Така. И слагате естествено бутончето по-горе. Примерно да кажем на мястото на плечите. Слагате стрелите. И виждате, нали колко е високо. Искате и по-високо става някакви. Според мен. Да. И това беше всичко от мен. Аз бях Марсо Кафе TV и
До видене.